Поздрав за Калин, шампиона, и неговата жена Гергина. За најдобрија коњар Андо Тројано, в живота многу минах. Имаше бедност, имаше учајание, имаше хляб, имаше и сълзи. Но најскъпото бяха мојата жена и деца, които не ме оставяха за миг. Не броја кој колко ми е дал, помня кој до мене е седял и останал в трудните моменти, в късните нощи. Една дума стига да те вдигне отново на крака. Не че радват пари и злата, благодарен съм на Господ за това, което имам, варве. При богатия се нагледаш, а при бедния да се нахраниш. На здраве за тези до мен, за моята жена Гергина, които не ме остави в лошите моменти. За моята жена тиха, без глас ме гледаше и ми казваше: винаги ще бъда до теб. За доброто, дето ни събира пак. Животът минава, а ние остаряваме. Масата остава, докато сме заедно, душите ни не остаряват. В живота не всичко е пари, а е уважение, но вече го няма. Една прегръдка е достатъчна за една майка и една сладка дума за един баща от тяхните деца. За Калин, шампиона, неговата жена Гергина, да са живи и здрави с тяхните най-добри деца. За Дафи, Мемет, Минка, Коста, Добрин и Галабин, Теовен, Зорале, Мопралте, Чавенца. За Калин, шампиона, онай баро джамбази, Еграстен, Горо, Андо, баро Троян, најкоите перавеле леске грастенца.